Славе, гледай, трябва да ни нахраниш тази компания. Ами, надявам се, че ще ви нахраня тук с днешното ми предложение. Оризови баннички с пилешко месо и кокосово мляко. И съм ви подготвил един интересен дип, който е от жълт грах. Казвам, че това е един уникален продукт, защото има доста високо съдържание на протеин. Почти 100 грама. В 100 грама протеин има... В 100 грама грах има 23 грама протеин. Както и по-малко съдържание на въглехидрат, това е идеално точно за нашите диети гала. Така, започваме с запържването на самата плънка. Именно месото, пилешкото месо. Започваме първо с морковите. Юли, готвиш ли? Да, обичам, браво, когато ни остане време. Ето ми сега, какво е рецепта ще. Е, сега, да. Това е една доста хрупкава баничка. Аз обожавам, когато има хрупка вина в самите ястия. Така, запържваме и зелена чушка. Идва ред на пилешкото месо. Пилешкото месо го режем на малки купчета и го запържваме. Ще използваме като подправки карисол, лайм и кокосови старогутини. Също така ще подчертая и вкуса с малко ядка. Може да използвате шамфастък, лешници. В случая аз съм използвал лешници. Тук най-важното в самата плънка е да не запържвате много месото, тъй като трябва да бъде леко сурово, защото следващата термична обработка е варенето с кокосовото мляко. И имаме една последна, която като навием в оризовата кора, самата смес и я изпичаме във фурна на около, за около 15 минути на 200 градуса. Точно тогава идва и хрупкавата част. Може да я запържите в маслена баня, но все пак, нали, лято наближава. Т.е. вече сме почти лято, така че трябва да бъдем в форма, да избягваме пържените храни. Така, след като добавя кокосовото мляко, идва ред и на кари. Тук ще добавя и малко чесън. Така. И оставаме да си покъкри малко. Ще добавя и кокосовите старогутини. Аз кокосово мляко и така с кари имам една рецепта за... Тя се води златна леща, която е чудесна. Тя е леко индийска, такава се получава, но много вкусно. Така. Е, всеки кори сме взели. Ето ги, корите за... Тези водички, кори за баничките. Се минават през водата, да. Потапяме ги в водичка. Ама за мъничко, нали? За мъничко, да. Тези са малко дебели кори, така че при тях е нужно малко повече така да стоят в ваната с вода. Така че ще ги оставим да си попият. И идваме тук при нашия жълт грах. Измива се три пъти поне във вряща вода. Така. Количеството е 3 към 1, 3 пъти вода и едно количество грах. Така, разбъркваме добре. Горе-долу около половин час, за да може самия грах да абсорбира от водата. Докато ври, добавяме и половин глава лук. Оставаме да си къкри, както казахме, половин час. Аз естествено съм готов с тази задача. Ето го, е така изглежда. Или не? Моля? Пасиран ли е или не? Не, сега ще го пасираме. Ага. Ето тук слагаме в робочето. Ето така. Добавяме зехтин. Лимоновия сок. И малко пушен червен пипер. Пюре ли трябва да направим масне? Трябва да стане, да, една нежна консистенция. Ето го е така. Да се молим сега? Да, ето тръгнем. Браво. Еми, гъстичък си го направим. Гъстичко е, да. Всъщност аз мога да ви дам една малка идея за точно това пюре, което е от жълтия грах. Когато го смелите на много финно, добавете го в една форма за лед, сложете да в фризера да замръзне и това е една подготовка точно за зеленчукови супи. Всъщност може да го използвате като сгъстяване на супите и като обогатяване на вкуса. Браво. Така. Чудесна идея. Оставаме нашата смес да си къкри
И идва ред тук на... Е, много май стоях, а? Баничка. Май, не, супер е, супер. Така, ето я сместа. Тук е готова. Ето го е така. И сгъваме по този начин. Разпределяме. Те банички сега трябва да се пекат или пържат? Тези ще ги изпечем. Браво, що може да се пече, доволно съм, аз не знам. Да, да. Правил ли си тези оризи? Ето така става. Там съм ги пържила, не съм ги пекла в фурната. Знам, затова се изненадах, че може и печени. Аз винаги съм си мислил, че трябва да се пържа. Стават също много приятни и хрупкави. Така, ето разпределяме баничките. Искаме баничка, хубаво. Навъме на руло и изпичаме. Така, аз съм си изпекал тук моите готовите. Ето и самия крем. Така. Ето е така, хоп. Магиосник. Малко на хумус прилича. Малко на хумус, аз тази мислех, докато го прави. Дали ако сложи добавяме малко, така, баничките. Ето е така в порцията. И... аз винаги декорирам с някаква зелена билка. Много добре правиш. И нашата рецепта гала е готова. Направо ние сервира и просто да, да. Давай да пробваме. Много вкусно изглежда. От нас за днес толкова, скъпи зрители, но ще ви чакаме на кафе утре отново в 9:30. Ето баничка.